Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще продължим самата игра, в която играе срещу някакъв психопат. Не знам точно кога ще е качено на това видео, но ако е качено на Коледа, приятно изкарване на празниците и приятна нова година. Мисля, че миналия път не избрахме никакво име за този човек, който ни гони, от който се опитваме по някакъв начин да вземем някаква жена, така че ти ще се кажеш Петко. Ако има някой, който се казва Петко, не се обиждайте, просто избрах първото име, което дойде на ума. Така че да, просто всичко е на базик. Случайно, ако не знаете, в момента в Озон БГ има невероятни коледни намаления. Така че постоянно ще има линк, ако нещо ви хареса, може да вземете. Нека започнем с видеото с психопата. Нещо, което забравя да спомена в миналото видео, е, че тук на самата плей секция, където се избираме каква да е трудността, на която да играем. Тук пише цялата история за играта. Така че ако сте заинтересовани какво се разправя, точно може да го прочете това. И нека сега започнем на хард, защото вече минахме Easy, Normal и Ghost, мисля, че сме минали. Тук ще има 5 ключалки или така казвам различни неща на врата, които трябва да направим. До сега май сме стигали само 4, така че ще има едно ново нещо. И по да започва да скърца, което не ми харесва, но къде? Трябва да започнем по този начин. Ето е самата история. Ние паркираме някъде просто. Когато се случва там, кучелай, ние стъпваме, отиваме към този позорец. Сега ще го щупим всеки момент и ще влезем. Сега сме го щупили, запомняте го това, но сега като отворим очи, са влизаме през позореца в момента. Няма да го кътвам това, просто гледайте какво става сега. Значи през позореца сме влязли и като се обърнем, той е здрав. Как работи това? В тези шкафове ще открием нещо, за сега не сме открили нищо тук и не, нищо няма тук, нищо няма, някакви вази там да падам и какво да ги правим, да ги пускам да издава звукове, но къде е нашия Петко Петкан, забрахме то вече как се казва. Той е отварял тук, о той е горе майче, добре сега гледаме тук какво ще ни се падне. Оле, тук няма нищо. В тази стая да им дали ще открием нещо, и тук също не сме открили нищо, което не... Открихме се, пода, пода, добре това го... Зми го, зми, бързо го зми. Клякай, влезай тука. О, стой, стой, стой. Това ще е доста по-трудно, колко очаквах. Сега това е за самата дъска на вратата. Така че ако мога да прибягам до там, ще е хубаво. Но си нямам никаква идея къде е той. Даже къде самия под скърца или какво там прави. Гони ли да? Не знам. Значи сега, това трябва да направя много, много бързо. Махам едното от тука. Махам другото от тука, махам го това и не ми трябва да излизаме от тука и той трябва да дойде сега да търсим тук. Сигурен съм, че посредата тук ще издава звукове, така че трябва да сме много, много внимателни. Его и него сега мой са махнем от тука. Глобуса, глобуса, глобуса. Не, нищо не. Оле, майко е тук е задал звук, ужас. Дали имаме едно от тука? Мога едно от тука, какво е това? О, това е за жиците. Добре, добре, това мога да направим. Затваряме вратата. Късаме жиците, той идва тук, ние скачаме и сега. Отвори, добре, отвори вратата, сега минем от ето тук. Само да не скърца, само да не скърца, само да не скърца. Благодаря, сега това мога, отвори, мога да затворим. Сега това го махаме, режем жиците, това мисля, че повече не трябва. И за сега вървим много добре, аз съм много горд, че оскъвам. Той отива там, сега да погледнем, ето тези, тези шкафчета, тъй, тъй. Тук е задал, оле, майко, какво става тук, скърмър. Кода може да е някъде тук, кода може да е. Не. Оле, майко, това е толкова плащо сега. Мога да спомня това време. Не знам дали много добра идея това. Добре, той е там. Видя ли на? Не съм сигурен. Най-вероятно не е видял. Тук дали ме... Твърде много скърцане, твърде много скърцане. Мога минем зад него. Освен ако тук не издаваме звуци. Зад... Оле, майко! Не, ти не опипе с вратата! Защо? Това е много гадно. Един час и не пуска точно в стаята и сега камерата ще навиди. Гледайте, пуска на всеки момент и камерата ще ни засече. Това е гадно. Даже не знам. Опа, опа. Ще я кажа, че даже не знам къде трябва. Той обаче ето. Дали не е видял? Да, видял не собствено. Скача ето, като е нужда. Как скачам и през тази врата, сега никаква идея сега. Ела тук, така да прескочи, защото тук ще е по-лесно. Отвори вратата. Тук на този стаж нищо няма. Освен под самата пица трябваше да проверим дали има нещо. Сега, къде ще скърца тук по-лесно, нямам никаква идея. Добре, разбрахме къде, отваряме вратата, тук дали има нещо, никакво... Та имаше нещо, не, това не трябваше, сега тук му и паднем, искам да го взема това. Чука, значи само ще чупим камерата, това е хубаво, това е хубаво, за сега не е толкова трудно, ще чупи го това, затвори тука, някак го изикам тука. Айде, печагат да те изикам и ей, тука, е скръцни. Давай, а те, сега трябва да го видим, че идва тук, не също не трябва да го видим, че идва там, защото от тук може да го видим и като дойде. Всеки момент. Ето го него, мое спомен. Този момент да се махнем от тук, да видим под пицата дали има нещо. Има ключ за колата, е това, оле за колата, ужас. Да ударим е този спот. Аре, добре, изкърца. Бързо, бързо, бързо. Трябва мине от там. Да внимаваме, да го гледаме тук. Айде, минай. 3, 2, 1, минай там с мачетото или когато минаваш, дядо, аз знам. Опа, ето къде задавахме звук. Обаче ще се качим горе много, много бързо. Чупим го това, вземе това. Не. Бъгнах съм и съм на турнир. Не. Стой, стой. Не!
Моля, ако те с контролите. Обаче контролите са малко бъгави. Поне вече имаме самата стреличка там, която ще го плюнкат Тим в League of Legends. Къде е той сега? Добре, къде ще вземем? И това. Това е за колата. Така че, мила моя количка, ела тук, дава ни това дървеното. Чупим го. Бързо, бързо. Не. Добре, щупихме нещо, не знам какво им даде. И бързо отиваме тук нагоре. Нагоре, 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 нагоре. Къде е това? Стой, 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 стой. Не знам колко време ще ни даде това. Тук нямаме код. Даде ни синия ключ, който не ни е толкова интересен в момента. Трябва ни кода. Кода, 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 кода. Оле, тук няма нищо. В това няма има нищо. Ай, казахте, че зад картината. Само погледнем тук. Къде е кода? Кода, а това е. Чакай. Не, това не е кода. Зад е тази картина, можел съм да я скъсам. Омага, наистина. Ой, тук е пушката. Добре, значи патрони, окей. Само кода ни трябва. Ако ми дадете кода, ще бъда много благодарен. Къде да го търся този код в момента, си нямам никаква идея. Его него, я стой. Бам. Оле, майко, направо го върнах при майка му. Имаме само още два патрона, което не е хубаво. Макар че помпата ми харесва, ама два патрона не са толкова много. Его него. Добре, ей, тук ако освен не е кода. Не, оф, его, аз го виждам къде код, оле, майко, пуснал съм го. 7-3-2-1-8-1-1-0 или някаква друга цифра. Това е много интересен код, съм записал си го, защото той не мога да запомня. Значи това го махаме, червен ключ е готов, синия ключ е... Къде беше синия ключ? Да, сетих се, значи махаме го там, мятаме го, по-точно, кого махаме? Няма го махаме, е този ключ, защото не трябва. Его синия ключ, сега, той къде ще се спалне? Защото май, че трябва да е малко по-бърз от нас. Значи, сега, къде беше това? Зад... Не. За и това, тук се чуват всяки звуци. Той ще дойде всеки момент сега. Бързо се качваме на втория етаж. Да си вземем стреличката или там, каквото е. Макар, чакай, чакай. Аз къде? Аз... Ай, той е. Добре, първо. Вземи я, стреличка и сме готови. Сега, по стълбичките, моя печага да е там с мачето, да те направим тебе, да те накълцаме на месо. Опа, ти заспа, ако остане много тъп. Ох, метна му стреличката, той. Той фръкна навсякъде. Червения ключ и май сме готови. На хард го минахме, не знам. Дали не трябва... А чай, въжето! Чакай, с какво трябва да махнем въжето? Майко небе, защо? Ох, майко, че ми изкара ангелите. Значи пробвах всякакви предмети, които сме намерили и... О, реклама. Не проработиха по никакъв начин, така че сега ще направим звук тук и ще отидем вземем пушката да стрелим въжето. So, не прави смисъл, обикновено с ножи трябва да срежем въжето или нещо друго, обаче не проработи. Тук ще зададем звук, пушката е... Някъде... А, ето е пушката. Добре, сега издаваме звук ето тук. Той дойде в най-далечната стая, която е възможна. Чакаме го, я го видим. Той къде ще мине там. Добре. Сега мога да отидем. Добре. Да се опитаме да стреляме въжето, обаче къде? В вратата, горе... И там. Това не прави никакъв смисъл. Това не прави буквално... Не прави никакъв смисъл да застреляме въже. Здравей, пичака, извинявам се, обаче защо трябва да застрелям въже? Са отними толкова много време да взема всеки предмет, да го пробвам. И накрая си казвам, ножичката, не, значи пушката, да. Ай, отново правим звук и тук. Защо не направи звук? Ето го и не, добре. Сега взимаме червения ключ, който е ето тук. Отваряме вратата. И вече може да се вземе жената или не знам дали въобще наша пушката е там, макар ще му я спомням, обаче ще избягаме с нея, ще се вземем най-накрая, защото не знам той що е, зато е някакъв психопат, защото той е такъв, доколкото разлах от историята, месар, тоже заради това има, това как казахте вие, че го събрахме то, мачете, не знам, не мога сетя, кливър, не забрах как беше пъкнал по-руски, видях го в коментарите, обаче го забрах, его, него тук режи всичко. Дървета, варели и хора. И сега го е приготвял да реже. Това ще е доста странно, ако наистина е приготвял да реже. Единствено остана да минем самата игра на екстрим, което да видим какво е 6 ключалки на вратата или там каквито са неща, 6 различни неща на вратата. Той се движи наистина много бързо, доста по-бързо, най-вероятно от хард няма как да е, но 6 ключалки, какво ще е другото, не мусите. Между другото има някаква тръба, която на вратата, обаче... Тя е щупена по някакъв начин, така че може да е то. Благодаря, че гледах това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, забравя след едно харесване. Да се бъде да станете Haribo. В Озон.бг може да сплатите кода Haribo за 10% отстъпка. И в описанието ще има два линка за тениски, за които също може да сплатите кода за 10% отстъпка. Благодаря, че гледахте. Дожди.